Продължаваме с монтаж на камера за заден ход на Suzuki Swift. Камерата за заден ход ще я монтирам на това място тук. Ето го кабела от камерата, минава от задната страна. Така, тук отзади има отвори за вентилация. Кабела за камерата ще мине от тук. За да работи камерата, трябва да се сложи по този начин. Два червени кабела трябва да са заедно. Така, тук черния няма да го ползвам, масата, защото тук вече върви маса. Бързаме само плюса. Така. И този червения кабел тук така е. Захранва крушките за задна скорост. За заден ход крушките захранва този червения кабел. И ние трябва да се вържим тук за него. Трябва да вземем от него захранване за камерата за заден ход. Ето по този начин. Вземем захранване за камерата. Ето. И следваш на колко да е?
За микрофона и за задната камера. Ще минат тук. Туди. Ето ги. Това е мултимедията. Кабела за камерата за заден ход. Камерата за заден ход. И я включваме в бак. Свързваме ги двата кабела. Така, по този начин. Тук трябва да се изолира. Радиоантената включвам и главния захранващ кабел. Така. Мисля, че влезе добре. Така. Моди. Така, добре. Да проверим. Или Марисън БГ.